Тази презентация на бюджет е първа в такъв формат заради епидемичната обстановка. Надявам се, чрез видеовръзката да имате възможност след презентирането на прогнозния бюджет за 2021 година всички да зададете въпросите, които желаете. Така и започваме. Бюджет 2021 година отразява състоянието на икономиката и живота в страната, в частност в град Бургас. COVID-кризата нанеси тежки последствия върху начина на живот и заради това се изискват специални мерки за нови решения, за да може 2021 година да се съвземе и възстановим нормалното си ежедневие, нормалния начин на живот. Следващата тази година ще бъде трудна заради намалените приходи в общинския бюджет, но след малко ще презентирам нашите предложения и решения в тази връзка. Рамката на бюджета за 2021 година е 323 милиона 592 хиляди лева, от които 137 милиона 829 хиляди лева са държавно делегирани средства. Общинските приходи са 112 милиона 198 хиляди лева, преходен остатък 26 милиона 467 хиляди лева и индикативен годишен разчет за сметките за средствата от Европейския съюз 47 милиона 096 хиляди лева. За сравнение с бюджет 2020 година, предходната година, рамката е 306 милиона 607 хиляди лева, тази година е 323 милиона 552 хиляди лева. По повечето пера има увеличение заради увеличените държавно делегирани дейности, но по общинските приходи има намаление. Миналата година намалението беше размер на 8 милиона лева, което продължава и в тази текуща година. Разбираемо е, защото е в резултат на намалените данъци и такси от приетите антикризисни мерки за отпадане или разсрочване на задължение към община Бургас, приети с решение на редовните заседания на Общинския съвет. Част от тях са отпадане или увеличаване на наемите на общинските помещения и пространства, освобождаване от административна такса за разрешителни за таксиметров превоз, освобождаване от такса за ползване на детски градини, детски ясли, удължаване срока за плащане на общинските жилищни наеми, намаляване с 20% таксата за поставяне на маси на отклонно, намаляване на таксите за общински услуги, за ползване на пазари, тротуари и много други. В такава по-тежка и критична ситуация има два подхода. Един е по-лесният, разбира се, увеличаване на данъците, за да се компенсира този намален приход. Вторият е по-трудният вариант, който ние решихме да стартираме, е максимално свиване на разходите за дейности и събития и сериозна административна реформа, за да се намали щата и издръжката в общинската администрация. За разлика от много други общини, които компенсират намалените приходи с увеличение на местните данъци и такси, община Бургас запазва същите за новата година, въпреки че размера на данъка върху недвижимите имоти не е променен от 2016 година, таксата за битови отпадъци за физически лица от 2009 година. Заставяйки зад тези свои решения, ние предприемем значителни реформи в общинска администрация с цел освобождаване на средства за подпомагане и гарантиране на най-важните ни сфери – здравеопазване, социални дейности, образование, инфраструктура. В конкретика, за да не бъда голословен, ще кажа, че стартирахме 10% съкращаване на числеността на общинските служители, преструктурирахме общински предприятия чрез сливане и намаляне на броя на служителите и намалихме издръжката на второстепенните разпоредители. С 74 щатни бройки сме намалили числеността на общинска администрация, с 66 числеността на администрацията вследствие на сливанията, ОП спортни имоти и ОП зелени асистенти
се обединяват с опи общински имоти, Общинско предприятие Морски знаци, Общинско радио и Гласът на Бургас се обединяват с Общинско предприятие Туризъм. Вследствие на всичките тези преструктурирания в къщичката на община Бургас, образно казано, успяхме да икономисаме средства в размер на 1 605 000 лева чрез намаляване на фонд работна заплата и издръжка на току-що споменатите вливания и административни решения. Закриваме отдел туристически политики и дейности и прехвърляме дейността му в Общинско предприятие Туризъм. Закриваме отдел финансов контрол, като дейността му се възлага на дирекция бюджет и финанси. Закриваме отдел поземлени отношения, негово прехвърляме в общинска собственост. Закриваме звеното за техническо обслужване в системата на образованието. Закриваме обединеното счетоводство и социални услуги. То също се преструктура с цел икономия. И започвам по приоритетите в бюджет 2021 година. Първо, разбира се, по традиция е образованието. И тази година няма да изневерим на тези приоритети. Продължава трети етап на проекта Първокласно начало. Отчитаме изключителен успех на първите две години. Знаете, това са инвестиции в нови класни стаи, технологично оборудване, модулно обзавеждане, интерактивни технологии и разработване на специални, специализирани учебни съдържания за най-малките наши съграждани. Стартира изграждането на нови корпуси към две бургаски училища. Нов учебен корпус за Свети и Свети Кирил и Методи от към улица Алеко Константинов. Той ще включва физкултурен салон, съблекалница с топла връзка със съществуващата сграда, ателиета, кабинети. Това ще даде възможност на училище Кирил и Методи да мине в едносменен режим на обучение. Стартира изграждането на нов корпус към професионалната гимназия по компютърно програмиране и иновации. Проектът включва нова сграда с фасади от фотоволтични клетки, кабинети по роботика за новата специалност роботика и изкуствен интелект, класни стаи и нови кабинети. Проектираме нов корпус на гимназията Никола Обрешков и гимназията за романски езици Георги Сава Раковски с цел да осигурим отделен сграден фонд на двете училища и да минем към едносменен режим на обучение. Тази година стартира изграждането на три нови детски градини. Детска градина Морско Гонче в ЖК Брати Младинови, детска градина Надежда в Меден Рудник, детска градина Синчец в квартал Горно езеро. Защо изграждаме нови детски градини? Набързо ще ви кажа една статистика. През 2018 година сме имали в детски ясли и градини 7060 деца, 2019 година 7200, 2020 година 7250, за 2021 година прогнозата е над 7350 деца в бургаските заведения за най-малките. Общата пълняемост на групите в детските градини е 29,8 бройки на деца в една група, което за нас е високо. Затова политиката по изграждане на нови детски градини ще продължи, освен в тези три нови детски градини. И през текущата година ще продължим да проектираме както изграждането на нови детски градини, така и изграждането на нови корпуси към съществуващите наши детски градини на територията на цялата община. Здравеопазване. Тази година разговаряхме с колегите от Европейска инвестиционна банка. До средата на месец февруари ще бъде окончателно одобрен международния консорциум, който ще помогне на община Бургас да помогне да ще създаде идейния и работен проект за изграждането на новата детска болница, която вече всички знаете къде ще бъде изградена. Продължава програмата за цялостно модернизиране на Бургаския онкологичен център с закупуване на нова апаратура. Отделението по онкологична хирургия ще се здобие с нова електрохирургия. Хирургична система с аргон плаза, ултразвуков скалпел, ултразвукова апаратура, лапароскопска апаратура.
За пластичната хирургия ще закупим електрически дерматом мешграф, за отделението по онкогинекология ще закупим хистероскопски сек и лапароскопска апаратура. Допълнително ще закупим за онкодиспансерни и ново рентгеново оборудване. Тази година стартираме ремонт на медицинските кабинети, чакалните в ДКЦ 1, Белодробна болница и Центъра за психично здраве. В Центъра за психично здраве изцяло ще подменим инсталацията за отопление с нова, съвременна, ще подобрим качеството на отопление на тази голяма сграда. Ще подобрим и условията в ДКЦ 1 стационара, както и в Белодробната болница. Тази година ще стартира и нова програма или проект на община Бургас «Млади лекари в училищното здравеопазване». Първоначално ще бъдат назначавани лекари в големите училища в Бургас, които ще имат възможност да обръщат внимание и да обслужат и по-малките училища в същия жилищен район, в който се намират големите неучилищни заведения. Ще разширим профилактичните програми сред бургаските деца в училищата. Мързеливо око, гръбначни изкривявания. Ще стартират нови програми и за възрастните бургазлии. Това е общинската програма за профилактика на диабета и програмата за профилактика на глаукомата. Другия ми приоритет – социалните дейности. Тази година ще започне работа Център за комплексна подкрепа за лица с увреждане в ЖК Братя Миладинови, блок 42. Ще увеличим потребителите на домашен социален патронаж с 100 броя. Ще закупим допълнително към патронажа нов автомобил за увеличение капацитет. Патронажната грижа, новата услуга, която стартирахме миналата година, допълнително ще бъде увеличена с 280 потребителя. Това са основно възрастни над 65 години. В тази услуга ние ще включим комплексна грижа за възрастните хора, медицински сестри, домашни помощници, рехабилитатори, психолози, измерване на кръвно налягане, кръвна захар, медицински манипулации, смяна на превръзки, рехабилитация, психологическа подкрепа, административни услуги и допълнително мобилни лабораторни изследвания. Нови 250 бургазли в Бургас с увреждания ще получат новата услуга топъл обяд. Ще се увеличат потребителите по проект лични асистенти с над 400. От тази година, през миналата година бяха 470, 2021 година 700, като нищо степента на увреждане за тези, които имат право на тази услуга, от 90% на 70%. По този начин ще разширим и обхват. Продължава, разбира се, и популярната вече програма в община Бургас за изграждане на достъпна архитектурна среда в жилищни сгради, където живеят хора с увреждане. Следващия ни приоритет е инфраструктура. Обекти, които не бяха стартирани, не бяха изградени през 2020 година следствие на намалените приходи, с втори етап на шумозаглушителната стена в квартал Сарапово, ще продължи изграждането на защитената лодкостоянка и културно-образователния център Ченгенески Еден. Там ще се оформи нов туристически обект в град Бургас. Ще изградим и разширението на пристана на остров Света Анастасия, най-вече за да повишим сигурността и безопасността на ползващите острова Света Анастасия, и по този начин ние считаме, че може да се увеличи и периода за акустиране на единствения обитаем от нашия залив остров. Продължава програмата за обновяване на многофамилните жилищни сгради. Тази година приключваме 11 сгради и в момента, които най-вече са насочени в Централна градска част и Възраждане, тази година е наготовна за още толкова. Другата важна тема, свързана с санирането на жилищните блокове, е програмата на Европейската комисия за възстановяване от COVID-кризата. В следващите месеци ние ще получим основните нови указания за стартира тази програма. За да рестартира тази програма, до момента в община Бургас са подадени 122 жилищни блока. Надяваме се да имаме възможност да ползваме финансов ресурс
и всичките нови заявления да получат финансиране. Продължава и ще приключи тази година реконструкцията на булевара Демокрация. Основната тема е сигурност. Сигурност на пътниците в обществения транспорт, сигурност на пешеходците, сигурност на велосипедисти, сигурност на всички, които преминават през тази важна транспортна серия в град Бургас. Продължава и вторият етап по укрепването на локалното свлачище в местността Ъгъла, бившото кюше на квартала Сарафово. След като приключи втория последен етап, вече ще започне изцяло да се използва и велоалеята и ще подготвим проекти за обособяване на нови крайбрежни зони, зони за отдих в тази част на града. Ще получим новоизградения туристически кораб през лятото на 2021 година и веднага ще се включи в новия морски маршрут в Бургаския залив, за който на няколко пъти вече може да информираме бургаските граждани. Значи, следващите месеци през тази година ще започне да функционира и новата градска библиотека. Аз лично не се сещам в други градове страната през тези години да се изградени нови библиотеки. Надявам се това да е повод за други градове, защото изграждането на такива културни посветни центрове са важни за бъдещето на града, за капацитета и знанията, пък и нивото на интелигентност на нашите съграждани. Стартира изграждането на паркинг до блок 55 в Изгрев с нови паркоместа, който беше замразен през предходната година, и реконструкция на улица Климент Охридски и улица Ивайло. Там вече имаме одобрение и разбиране от ВиК Бургас. Цяло ще бъдат подменени подземните комуникации. Община Бургас ще изгради наново, ще реконструира наново улицата. С нова пътна настилка, осветление, ще съдим и нова растителност. И преминавам към втора фаза, новите обекти, които ще започнат през 2021 година. Първо това е укрепване на подпорната стена в Приморски парк, която създава опасност за преминаването на пешеходците покрай този активен свлачищен процес. Тази година ще подменим 2623 осветителни тела по основните транспортни улици и булеварди на града. Допълнително ще поставим 24 соларни LED осветителни тела на пешеходните пътеки и ще модернизираме автоматичната система за управление и контрол на уличното осветление. Ползите от този проект е, че ще намалим консумацията на електроенергия с 1 123 000 кВт часа годишно, което е приблизително около 200 000 спестени лева от средства предвидени за улично осветление. И понеже имаше запитване кои ще бъдат тези улици, конкретно ще прочета имената на булеварите и улиците, които ще бъдат с изцяло подменено улично осветление. Това е булевар Тракия, булевар Янко Комитов, Лазар Маджаров, Сан Стефано от Христо Ботев до Мария Луиза, Одрин от Сан Стефано до Трапезица, булевар Княгиня Мария Луиза, улица Фердинандова от Гластон до Индустриална, улица Христоф Ботев, улица Сан Стефано от Христо Ботев до Стефан Стамболов, улица Стефан Стамболов от Демокрация до Сан Стефан до Стефан Стамболов, улица Цар Симеон I, улица Константин Величков, улица Индустриална, улица Четалче, булевард Стефан Стамболов от булевард Демокрация до булевард Сан Стефано, булевард Стефан Стамболов от булевард Сан Стефано до улица Бурхум, булевард Стефан Стамболов от булевард Никола Петков до улица Транспортна, булевард Демокрация от улица Цар Симеон до булевард 24-ти Черноморски пехотен полк, улица Булер, булевард Демокрация от булевард 24-ти Черноморски пехотен полк до улица Дунав, улица Професор Яким Якимов, булевард Тодор Александров от улица Спорна до булевард Захари Стоянов. В следващите месеци в община Бургас ще приемем и новите 47 социални апартамента, които изграждаме в Меден рудник. Приоритетно там ще бъдат настанявани млади семейства, които или следват в бургаските вузове, или имат такива научни разработки и докторантски програми.
Тази година стартира изграждането на парк и спортен комплекс в Медероник. Това е в зоната на бившата зона Битака в Медероник. Там, ако сте забелязали, вече има изградени голям брой жилищни сгради. На площ от 16 декара ние ще изградим парк с спортна зона, като започваме от парковата зона и се надяваме в следващите две години да имаме финансовата възможност да завършим това много чакано от жителите на Медероник и спортно съоръжение и зона за отдих и рекреация. Както стана ясно на последната сесия на Общинския съвет, община Бургас има намерението да кандидатства за изграждане на нова защитена лодкостоянка в местността Гъла, пишето Кюшето, с изграждане на нова улица за паркиране и по този начин ще разширим точките в община Бургас, контакти на морето, за лодки и допълнително морски спортове. Ще бъде изграден нов туристически експозиционен и демонстрационен център в зоната на Аке Калиде. В него ще разположим нова музейна експозиция с артефакти от всичките намерени до този момент разходки, които сме ги извършили в зоната на Аке Калиде. На много пъти коментирахме, че всичко, което е открито там и продължава да се открива, ще бъде презентирано на място, за да може по този начин да покажем на какво сме наследници. Ще бъдат разкрити всички културни слоеве, пък и по този начин община Бургас ще разшири своята атрактивност в туризма. Ще ремонтираме изцяло етнографски музей в Бургас с пълно реновиране и обновяване на оборудването. Музеят ще се добие допълнително с фондово хранилище. Ще благоустроим дворното пространство, където ще бъдат ситуирани две нови реставрационни ателиета за керамика и стъкло-метал. В проекта сме заложили малка сцена за пресъздаване на обредите, камерни концерти и обновяване на етнографското кафене. Ще стартира ремонт на читалище в квартал Рудник, за което говорихме по проект Красива България, по която община Бургас се финансира. Ремонт на залата на Бургаските художници на улица Александровска чрез ново пространство пред самата зала. Вече одобрено за финансиране и за ремонт улица Алексей Леко Константинов, който ще стартира в следващите месеци. Там ще има малко улик. Логистичен дискомфорт във връзка с изграждането на новия корпус към училище Кирил и Методий. Надявам се строителните компании, които работят в тази зона, да съдействат така, че да гарантират безопасност на преминаването. Другата голяма тема, която стартирахме, е разширяване и развитие на програмата Моят град, моят квартал, моята улица. До момента в деловодството на община Бургас са внесени 125 заявления от сдружения на собствениците. 50 от тях успяхме да обработим и администрираме и сме готови тази година изцяло да изградим и да ремонтираме. Останалите 75 се обработват в момента, което от тях стане готово, ще влезе в изпълнението на програмата за 2021 година и 2022 година. Но тези, за които вече категорично ясно, че ще бъдат реконструирани, са следните заявления, с следните адреси. От уважение към многобройните бургаски жители, които са подписали и са подготвили тези проекти за благоустрояване, ще прочета техните адреси. Жилищен блок на улица Захари Зограф, номер 75, квартал Долна Езерово. В ЖК Братя Меладинови ще се обнови пространство около блок 9, блок 7, блок 46, блок 38, блок 71, блок 128. В ЖК Лазур, блок 78, блок 64, блок 66, блок 54, блок 79, блок 89, блок 70. Улица Иван Богоров, номер 66. Зорница, блок 34, блок 29, блок 47,
блок 42. ЖК Изгрев. Блок 41А, блок 41, блок 64, блок 56, блок 24, блок 25, блок 3, блок 27Б, блок 30, блок 5, блок 33, блок 70, блок 71 и блок 68. Радостно е, че в ЖК Изгрев има голям брой заявления и по този начин ние ще ги насърчим да подадат и тези, които до момента не са се решили. В ЖК Меден Рудник, блок 76, блок 80, блок 87, блок 116, блок 66, блок 12, блок 114, блок 9, блок 133, блок 109, блок 15А, блок 18. В ЖК Славейков, блок 64А, блок 1, блок 16, блок 1Б, блок 3, блок 76. Разширяваме програмата за обновяване на съществуващи нови спортни площадки. По-големите ремонти са спортната площадка в зона Б, комплекс Меден Рудник, спортната площадка в комплекс Славейков, блок 1Б, спортната площадка в квартал Ветрен, спортната площадка в комплекс Славейков, блок 16, спортната площадка в квартал Меден Рудник, квартал 60. По програмата за обновяване на нови детски, изграждане на нови детски площадки и обновяване на съществуващите, ще направим следните реконструкции. Между блоково пространство на улица Дебел, Климент Охридски, Цар Калоян, улица Цариградска в УП 1, квартал 6. Нов детски кът в лесопарк Росенец, ремонт и обновяване на детска площадка в междублоковото пространство на улица Александровска, Любен Каравел, Стефан Стамболов и улица Пробуда. Това е УП 1, квартал 144. Нова детска площадка в междублоковото пространство на блок 1623 в комплекс Лазур. Нова детска площадка в зона Г в комплекс Меден Рудник на мястото на старото спортно игрище. Ремонт и обновяване на детската площадка за деца в неравностойно положение в парка Света Троица в комплекс Славейков. Ремонт и обновяване на детския кът между блок 15 и блок 16 в Славейков. Ремонт на детската площадка в районен парк Славейков до блок 58. Ремонт и обновяване на детския кът пред блок 65 в комплекс Изгрев. Ремонт и обновяване на детската площадка пред блок 38 и 44 в Зорница. Нова детска площадка в ЖК Лазур до блок 52 и 54. Нова детска площадка в квартал Горна Изрова в двора на читалището. Нов детски кът до блок 39 и блок 40 в комплекс Изгрев. Списък на улиците, предвидени за ремонт през 2021, извън текущите ремонти на уличната мрежа в квартал Възраждане и Централна градска част. Ремонт на улица Юрий Венелин. Ремонт на тротуари и настилки по улица Хана Спорух. Ремонт на улица Кирила Методи. Реконструкция на улиците Васил Левски от Мария Луиза до Дебел. Цар Самуил от Цар Калоян до улица Гладстон. Македония от Дебел до Гладстон, Пробуда от Дебел до Гладстон, Ивайло от улица Христофотев до княз Борис, Цар Самуил от булевард Мария Луиза до улица Дебел, Любен Каравел от булевард Мария Луиза до улица Дебел, Шейново от улица Сан Стефано до улица Климент Охридски. В ЖК Славейков разширение на паркинг от блок 44 към блок 57. Изграждане на кроличен паркинг до блок 72, асфалтиране на вътрешно-квартална улица до блок 95, преасфалтиране на вътрешно-кварталната улица от магазин Била до Топливо при автогара Запад, асфалтиране на участък от надлез над товарна гара по кръговото кръстовище на Кар. В ЖК Меден Рудник изграждане на улица с кролично паркиране в квартал 121 и квартал 121А. В зона В до блок 110 и блок 606. Продължава изграждането на улицата във втори етап над терминала в Меден Рудник. Изграждане на улица до блоковите
187 и 188 от булевард Александър Георгиев по Джакафлията до блок 333. Това е тази реконструкция, която щяхме да изградим преди година и половина. Имаше подписка срещу нейното модернизиране. След това получихме две подписки в подкрепа, затова община Бургас реши да изгради. Изграждане на задънена улица с кръгово паркиране на квартал 122 в зона В до блок 112. Изграждане на улица Топик, квартал 105 в зона Г на Менерудник, при асфалтиране и маркировка на паркинг до блок 38 и блок 33. Също в Менерудник и изграждане на нов паркинг до блок 425. В ЖК Брати Младинови и Лазур. Ремонт с осигуряване на кръгово паркиране на улица Места с изход към булевард Демокрация. Паркиране при блок 47 в Брати Младинови. Ремонт на Тупикова улица в участъка от улица Кавала до Сан Стефанов. Ремонт на уличното платно на улица Перущица от Карлово до улица Тодор Каблешков. Ремонт на уличното платно на улица Батак, участъка от улица Карлово до улица Тодор Каблешков. Ремонт на тротуари по улица Карлово. Ремонт на тротуари по улица Кавала. Изграждане на паркоместа между блок 7 и блок 8 в ЖК Брати Младинови и нов паркинг до училище Брати Младинови. В ЖК Зорница и ЖК Изгрев. Изграждане на паркинг до училище Георги Сава Бенковски и детска градина Зорница. Изграждане на паркинг част от уличната регулация до блок 18. Реконструкция на улиците. Петко Задгорски от светофара при улица Транспортна до кръстовището при блок 56. От кръстовището при блок 56 до улица Георги Калоянчев. Ремонт на улицата при блок 56 от улица Петко Задгорски до кръстовището при жандармерия на Арена Бургас. Нова улица между блоковете 57 и блок 4. Улица Южно от блок 3 и блок 4. Ремонт на улица за блок 32. Изграждане на нови паркинги до блок 39 в Изгрев, блок 55 в Изгрев и блок 93 в Изгрев. Заделили сме достатъчно средства и за реконструкция на уличната мрежа и тротуари в всички останали квартали и съставни селища. Ще спомена някои от по-значимите, например в квартал Сарафо, ремонт на улица Брацигово, която започва от улица Ангел Димитров до балюстрадата в посока морето. Продължение на ремонта на тротуарната настилка с обособяване на паркоместа в улица Ангел Димитров от номер 77 до 107. В квартал Крайморе изграждане на паркинг и спирка пред църквата, текущ ремонт на улиците и в останалите квартали със съставни селища. Продължава надграждането на системата за видеонаблюдение на територията на общината. Ще спомена някои от новостите. Допълнително ще се пресени квартал Сарафо. Ще монтираме камери на фотоизход на Сарафо и Крайморе, както и камери за разпознаване на номерата. Ще продължим монтирането на камери на локални обекти по комплексите и кварталите с приоритет са детските и спортни площадки между блокове пространства. Следващия приоритет – работа за хората и подкрепа за бизнеса. Продължава инвестициите в осигуряване на довеждаща инфраструктура до индустриалните терени с заявени инвестиционни намерения. Вече се е изчерпан капацитета на първа фаза на индустриален логистичен парк Север, като свободните терени там през тази година ще започнат да се изграждат 4 нови предприятия в различни сфери на икономиката, за което усилваме и ускоряваме процедурата по благоустрояване на втора фаза в южна зона, южна промишлена зона, там са близо 600 декара. Вече е стартирало преместването на съществуващата ЕЛ и ВК комуникация. Продължава засипването и подравняването на блатистия терен и след като преместим ЕЛ и ВК комуникациите, ще започнем да изграждаме довеждаща инфраструктура за втора фаза на индустриален логистичен парк.
До момента към тази територия имаме подадени 7 заявления от различни компании. Някои от тях са хранително-вкусовата промишленост, производство на алуминиеви профили, производство и асамблиране на компоненти в електрониката, производство на ел-инсталации и климатизации, производство на настройки за специализирани автомобили, производство на контейнери. Заявените инвестиции във втора фаза до момента по индикативна стойност отхвърлят 100 милиона лева. За трета фаза на индустриален логистичен парк е предвидена територията в посока квартал Ветрен. Вече е променено предназначението на 150 декара, а през тази година имота ще бъде прехвърлен в собственост на индустриален логистичен парк Бургас. Това ще даде допълнителни възможности ние да изработим подробните устройствени планове и да бъдем готови да предлагаме терените за инвеститори. Извън трите зони, които са в административното управление на индустриален логистичен парк Бургас, осигуряваме средства за индустриална зона Българово. Там са 110 декара. От закупените 7 имота вече функционират две фирми. Компанията Мегатрон и италианската компания Стратегия. Тази година ще почне изграждането на три нови компании на територията на индустриална зона Българово, заради което се налага ние спешно да започнем изграждането на канално-помпена станция, пласкател за битови отпадни води, за да можем да осигурим перфектната инфраструктура за новите компании в тази зона. Заедно с обществените зони осигуряваме и немалко средства за частните територии. Първо това е зоната Магика, която се намира северно от ЖК Славейков. Там осигуряваме средства допълнително за изграждане на улици и тротуари и осветление. Там до момента са заявени компании, които ще изграждат производствено-логистични бази. Различното тази година е, че община Бургас изцяло партнира с всички инвеститори и им помагаме в подаването на документи за сертифициране на инвестиционен клас А от Българската агенция по инвестиции, което ще даде възможност община Бургас да привлече допълнително средства в модернизирането на инфраструктурата чрез републиканския бюджет. Подали сме до момента три заявления, като вече имаме одобрен първото заявление. Второто заявление очакваме всеки момент. На първото заявление това е компания в хранително-вкусовата промишленост. Второто заявление е за многопрофилна болница сърце и мозък. До момента там вече инвестирани средства за изграждането на грубия строеж на сградата. Общата инвестиция на новата болница в тази зона на града ще бъде над 50 милиона лева. Очакваме сертифициране на този обект, за да кандидатстваме за допълнителни средства за инфраструктура. Ще продължим и мерките, които община Бургас и в момента изпълнява за подпомагане на бизнеса, за да могат да кандидатстват за средства по COVID-19, с новите програми и новите срокове. Продължава програмата за съдействие и логистична подкрепа на компаниите в IT и аутсорсинг сектора. Тази година успяхме да привлечем две компании. Едната е RegioCom и компанията DataPro. Разбира се, по-голямата част в момента работят на изнесени офиси, но се очакваме след приключването на пандемията тази година интереса към офисните пространства на територията на града, особено в IT компаниите, да се засили. Като до момента сме успели за последните две години и половина да привлечем следните компании: Sutherland, IPA, Codific, Technologica, MuscleSoft, ScaleFocus, Bullfrost, Padata, WeSystem, Bulgarian Online Research, Business Communication OD, Booking.com, RegioCom и AdataPro. Тази година ще бъде вече факт и пристигането на новите електробуси в град Бургас. Първите електробуси ще започнат да пристигнат в месец септември,
Те ще бъдат 18 метрови, 10 на брой и очакваме процедурите за 34 броя от 12 метровите електрически автобуси, а най-късите 9 метровите, които ще обслужват буферната територия на градската част, очакваме в следващите месеци процедурата да приключи. Разбира се, освен намаляването на емисиите и чистотата на въздуха чрез модернизацията на обществения транспорт, ние ще подобрим и комфорта, времето на пътуване и условието за да бъдем един модерен и съвременен град с модерен обществен транспорт. Продължава работа в защита на околната среда и състоянието за фини и борбата за подобряването на съдържанието на фини прахови частици на територията на града с няколко конкретни инвестиции. Това с модернизация на граждане на системата за, на мобилната станция за качество на атмосферния въздух, въвеждане в експлоатация на два броя автоматични измервателни станции, надграждане на информационната система за информиране на гражданите за качеството на атмосферния въздух в реално време, увеличаване на частотата и обхвата за мене на уличната мрежа, закупуване на два броя автомобили, модернизирането на обществен транспорт, което казах по програма LIFE. Общо до момента всичките спорни инвестиции за подобряване на състоянието на атмосферния въздух на територията на общината надхвърля 5 милиона и 500 хиляди лева, което сравнява на 5,3% от собствените средства на община Бургас. Тази година продължава с усилени темпове и модернизация изграждането на новото депо за анаеробни отпадъци. Доволни сме от немската компания, която изгражда наистина една съвременна система за оползотворяването на тези хранителни отпадъци и превръщането им в електричество и компост. Продължават мероприятията на територията на община Бургас по спортния и културния календар. Оставаме една запитайка, защото не знаем ще има ли трета фаза от COVID-пандемията и как и дали ще има сериозно отражение на обществения живот. И средства, които сме предвидили за спортни и културни мероприятия, са в така динамичен процес. Продължава инициативата от предходната година за провеждането на уикендите с цел привличане на вътрешно-националния туризъм през летните месеци. Ще разширим мероприятията по уикенд пакетите в партньорство с компаниите, които работят на територията на града в туристическия сектор. Това са, уважаеми съграждани, представители на бургаските медии, по-голямата част от инициативите, които ще изпълним през 2021 година. Най-важното е да че тази година вече сме осигурили по-голям финансов буфер, ако имаме тежки последствия в COVID-пандемията и се налага допълнително да насочим парични средства за обезпечаване на защитно облекло, дезинфектанти и други мероприятия, свързани с борбата с пандемията.